Ali, ще те изям. Ще те изям. Але. Ще те изям, бе. Абе, ще те изям, бе. Плюнча. Ще те изям, бе, плюнча. Абе, ще те изям, бе, плюнча. Абе, ще те изям, бе, плюнча. Ама ще те изям, бе, овче. Ама драконче. Ще те изям, бе, драконче. Я го върни към мен. Драконче, ще те изям. Какво става там? Какво прави мамата? Записвайте. Ще те изям, бе, драконче. Ще те изям, бе, драконче. Ще те изям, бе, драконче. Ще те изям, бе, плюнче. Плюнче ще си, драконче. Той ще изяде май. Да, много е лаком. Кажи, бе, плюнче, слагайте го, бе. Не можеш да се учиш от мене, бе, глуп сладък. Господи. Хвърля ли си? Да, хвърля си като хищниче. Дай ми тигърче. Говори ли си? Сизюси. Почеше ли зъбките? Почеше ли зъбките, бе, глупчо? Драконче. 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 Добре, какво е това гледане? Хиви си очи. С очи. Таралещи. Стига толкова вече. С очи. И малко на слент. Какво става?